Да, как си? Всичко е точно, братле. Добре ли те е тук? Идеално. Светлината, установката. Добре. Стъмната страна на кое? По-скоро съм светлата страна, братле. Това е някакъв... Не е буквално. Не е буквално. Добре, от кога, от кога и как стана това да потъмнееш толкова? Ми, не знам, братле. Това ми дойде някаква идея. Беше много отдавна, вече не помня точно как беше. Не, ти го е лепнал някой? Не ми го е лепнал, не, не, не. Въпреки, че преди бях с убеждението, че трябва някой да ми го лепне, за да мога така, аз реших... Всякак става. Да, всякак става. Въпросът тук е различен. В смисъл, тъмната страна понякога с... От тъмното вади светлото. Сиреч от лошото правиш добро. Това е идеята. Нищо по-различно. Не, някаква... От дефекта ефект. Точно така. Добре, точно така. Къде и кога се срещна и запозна с тази музика? Ми, бетле... Това въпрос го очаквах нещо. Мисля, че беше... Бях малък, обаче, аз съм на 27, значи... Беше 99-2000 година, бетле. Слушах... чух Лутенг, чух... даже Slim Bizkit слушах по едно време. Виж, слушах няколко... много групи от различни стилове и нали се сещаш, че трябва да достигнеш до своето, като минеш през много неща, в смисъл. Да, това е пътеката, търсенето. Да, пътеката трябва да оттъпчеш. Ако да ти ги даде, как стигна до тях тогава? Ами, имам касетки, купуваха ми касетки. Благодаря на майка ми, примерно, дето ме следеше, примерно, как... какво се ориентирам, какво ми харесва. И я молех, нали, вземи тази касетка, вземи една касетка. Имам касетки и аз доста, братле, нещо, че съм по-млад. А помниш как се зароди желанието да, да го правиш? Ми, това е труден въпрос. Желанието да го правя се зароди, отвътре ми дойде, братле. Не знам, не помня някакви такива особености. Помня обаче, че се вдъхнових много от 8 миля, примерно. Филма ме вдъхнови наистина много, аз тогава бях хлапен. А Eminem кефе ли тъпо? Eminem ме кефеше по едно време доста, да. С старите неща. Аз даже имам, Marshall Mathers и The Eminem Show. Имам ги на дискове. Аз по принцип си колекционирам дискове. Значително количество. Имам примерно към 300, може би. Original. И ги гледам да са, да са копирайтнати точно годината, когато са излезли, да не са ремастерирани и там подобно. Mm-hmm. Се обичам да си ги извадя от целофанчето и си ги слушам. Та, това ме вдъхнови и след това бях на... колко бях на? 14-15 години. Почнах да си пиша в училище, пиша си по съвет по математика, защото не ми вървеше математиката. Пиха си в рейса, е така. Мисъл, където хубаво си писах. И така. И има много неща, които са, сега си ги пазят цял купчина листове, е такива някакви страшни работи. Като ги погледна и се връщам назад, но ми става някакво готино такова. Са смешни, нали? Сега като изглеждаш, да, вече като си пораснал. Да. Ти ще видиш от 10 години, като ги изглеждаш. 10 години, да, съвсем ще е трагично. Добре, имаш ли представа колко трака си записал вече? Никаква представа нямам. Никаква представа нямам. Аз не ги карам на бройка. Карам ги така, както ги усещам. Е, да, няма, бройката ти трупа опит. Да, така е, да. Ами, не знам, някакво грубо число, 30-40 сигурно има, бе. Може и да са записани, не изцяло пуснати или така нататък, да. Просто да са записани. Нещо да липсва, да са отпаднали, да са изтрити и така нататък. Има, да, има. Повечето са в сегашното ви студио, където действате? Outer Space? Да. Не, имаше много от парчетата. Аз имах и при Бучката, между другото, някакви тракове, колкото си спомням. Обаче там гръмна, на 17-ти етаж гръмна хард диска, мисля, че беше това. Там още. Имаше, той ми беше направил 2-3 бита, като се запознахме. Беше много дълно след това. И... иначе, голяма част от парчетата, които сме записвали, са в Чива Чива Workshop, където е и изпод от тъпканите царевици. Всъщност излезе топ. Нашия проект с World of the Mass. Въобще. И така. И там имаше много. И има още парчета, от които излизат от там, непрекъснато ги гледаме в стария компютър, който е при дрънка мама, между другото. Има някакви парчета, дето наистина трябва да ги пуснем, защото някъде на мен кефът, примерно. Има някои, които все още са актуални, поне за мен лично, в смисъл.
това, което съм казал там, наистина си го мисля все още и не се е променил. Добре, кои са твоите хора, с кого движеш най-често? По принцип е... Да, от средите. Аз, виж и с моите хора. Смисъл. Е, кои са? Виж и Out in Space, Герат, Алекс Малджем, Марто, Смартица, Сеньор Мартин, сме много близки човече. Смисъл, знаеш, хората се усещат. Първия ден, аз съм от тези хора, дето усещам хората, които ми пасват много бързо. В смисъл, не ми трябва някакви да мине там, да, нали, има някакви поговорки такива, че трябва добрия приятел да изведеш едно кило сол с него. А, да, смисъл, да, ама тая мъдростта на времето е дала и друг пример, нали, че краставите магарите се надушват. Така е, да. Не знам дали знаеш за това. Не, той всеки е крастав до някаква степен, брат. Да, да, въпросът е... Всеки е кривак някъде. Не, то крастав не е в такъв смисъл. Да, да, да. Така, да. Добре, с какво андерграунда те привлича толкова? И с какво ти е по-привлекателен от блясъка на прожекторите? Правда? Това блясъка на прожекторите. Не знам, брат. Значи андерграунда... Аз почвам като цяло да го гледам... Малко по-така балансиран. С времето почна да се замислям върху някои неща и цялата реалност и цялата установка и всичко, което си говорим. Значи underground, overground, почвам да разделям нещата на неща, които са стойностни и неща, които са плява. Наистина държа на underground-а. За мен е лично, ако трябва така да го кажем, за мен е лично има underground, има и комерциално, което води към... опоручаване на изкуството въобще. Но има комерциално, има и комерциално. Има underground, има и underground. Има някои, които са underground, но всъщност според мен, поне за мен лично, не са underground. И се лигават, или пък не казват нищо, или им липсва опит, или... Аз не казвам, че съм най-опитни, не, напротив. Даже съм още... Не съм стигнал нулата. Млад и зелен. Не съм стигнал нулата още, но се старая да давам всичко от себе си. Винаги. Така че... Ако трябва да обобщим, underground за мен е нещо, нещо, което е и... отвъд всичко, което е общоприето. Много странно как се случи това с онази война между R&B и Снайпер, и от тогава нещата се разделиха, каже ли се underground, веднага влиза и антипода, комерс. Да. В смисъл, и тримата, абсолютно никога не съм използвал думата комерс, обаче и тримата говорихте за разделение между underground и комерс. А всъщност, то е реално погледнато, хип-хопа е underground музика. И като, да, като се замислиш, да, дори Jump Around и Insane in the Brain са underground хип-хоп хитове, които в момента, в който вече те станат хит, са комерциални. Абсолютно, да. До ден днешен всички ги знаят, групите, да, нямат против от, да, от това. Аз ти казах, че има комерциално и комерциално. Да, да, да. Аз и като цяло, нали, той моят въпрос е за състоянието underground, защото ти се усещаш, че просто нещата ти не са за масовия потребител. Да. Обаче представи се, че масовия потребител поумнее, да кажем, и почне да разбира цялото това послание. Тук съм благодарен. Не може да бъдете недоволни от това нещо. Не, не, за мен тия групи с съдържанието трябва да бъдат силните на деня. Да. А не обратното. И според мен е така. И в този смисъл, доколко е важно за тебе в текста ти да има послание, какво пропагандираш най-често и кои реално са ценните неща за тебе? Ценните неща винаги са били... Сега бройки, така да говорим, окей, ще кажа, 4 неща са най-ценните за мен в живота ми. Без тях няма как да стане. Смисъл, това са неща, които сме направили човек, личност, изградили сме и продължава да ме изгражда, да ми дават пример и така. Значи 4 неща са. Семейството ми, приятелите ми, рапа, музиката и приятелката ми, братле. Мисля, че сме отскоро, 2-3 години, но... Хубаво е, когато имаш хора до себе си, които ти дадат примери, които сте научили на много неща. И на мен винаги по-голямата част от приятелите са ми били по-големи от мен, и то значително. Което до някаква степен е много решаващо. Да, плюс. И то зависи вече начинът на мислене какъв е. Както го осъзнаваш. Да, но така със сигурност изграждаш някакви ценности и продължаваш да взимаш примери, да ти показват, да те учат и така нататък. И аз никога не съм отказвал нещо. Някой нещо да ме репликира, да ме съветва, и дори критика градивна, и дори и не. И карали сме се някой път. Случвало се. Добре, слушай сега колко интересен казус.
ако можеш да извадиш един от съвременните BG хип-хоп артисти от сцената, фащаш го и го махаш, просто вече да го въобще няма. Въобще съвременните, смисъл. Да, от настоящите, действащи български хип-хоп артисти, дали са солови или групи, няма значение, хващаш един и го няма, вече го няма, махаш го. Така. Ми, кой ще е? Криско би го махам. Добре, много вечерен това Криско. Не, аз... Давай ясно, виж, той да, такъв е въпросът. Само такъв дум, цена дума. Право е това, казвам. С име. Добре, махаш го. Окей, махнахме го. Обаче сега мястото остана празно и трябва да върнеш един от артистите, които са били на тази сцена, обаче са слезли от нея поради една или друга причина в различно време. Кой би върнал, който смяташ, че обогати сцената в момента, ще даде много? Значи, с оглед на това, което се случило тук от известно време и си говоря с него, оня ден тук споменахме, сега си говорихме преди малко, че обсъдихме го и аз си поговорих с него доста сериозно. Мъглата. Мъглата, братле, би го върнал. Мъглата би го върнал, да. Добре. Препоръчаме някаква музика, какво слушам? Какво да слушаш? Последно време, какво слушаш ти? Слушах последния албум на Army of the Pharaohs. Много... много хард. Много разцепващ. Много разцепващ. Понякога съм на такива вълни, дето искам някаква агресия да вкара. Нещо да ме дигне и мене. Виж? Друг път обичам някакви такива по-лежернички. Пак с послания, естествено. Значи то насякъде... Това с посланието и мъдростта и така нататък е доста относително всъщност. Защото... Е, субективно е, да? Да, субективно е. То затова хубаво, че има всякакви... Затова е хубаво, да. А ти ме попита какво, доколкото си спомням, защото се разсеяхме, доколко е важно за мен да вкарвам послание, да има послание в моите лирика и така нататък. Ами, братле, честно казвам, аз съм доста критичен на това, което пиша. Понякога се е случило да го пиша много бързо и да ми хареса, което е много рядко. Ето, някой път се излива от вътре. Някой път се излива, да. Някой път се излива. Друг път се е случило да преправям сигурно 15 пъти това, което съм. Да, виж, то е хубаво, че има разнообразни варианти, да, за... Но съм със сигурност, смея да твърдя, поне това мога да кажа за себе си, че съм доста критичен на това, което пише. В смисъл. Не е просто да го нахвърляш или да сглобиш от 5 текста един нов текст. Не го мога това. В смисъл, не ми е приятно. Първо, не ми харесва, не го усещам. Не казва нищо чудно и да се случи това. В смисъл, и така става. Да, бе, само да ти кажа. Да, така става. Изпърчи, да, и става, всяка идея се разработва. Добре, слушаме малко музика сега. Слушаме.